Сватбени обичаи od машката страна. У петъка свекъра купя ягниня, заколат ги, извадат ги джигерите и главите, направят вечера. Това се вика вечера, девиджия яние. Соберат ги роднините, приятелите, другарите, другарките направят и за месът квасът за леп за сватбата. Месът го у саботата и го дигнат. После си придружат, играят, пеят, веселят се, раздойдат си. У саботата па месец сберат се жени, девочиня, погачка, леблебия купат шикер, алва и отведат я невестата на баня. Облячат и баньско деколтесо да е раджики. Пуно се соберат народ и така направят на веселба, разкършат я погачата над главата, уведат я из банята. Дойдат си дома и после дойдат от кай момчето, донесат я рубата, белата рокла за венчание. И с нея тая посестрената шлаймесе погачата играе. Пеят, вързуват я веселби песни сватбински. И завършва се това, одат си. Утренто са баеле, соберат се па, наместени масите со все подредени мезиня. Кой шо пие вино, ракия, сокове, кой шо желее. И около 12 сата тръгнат да я взимат невестата от дома. Поведат го шаферо и шаферката. Шаферката го носи венец сплетен от китки на раката, а шаферо вързан машна на раката. И одат. Зависа се, кой се венчат от църква, идат от църква, кой не се венчат, право си идат от отбор. Дойдат кумовето, прехвърлят и на раката, вика се това прекровки, рокли. Подарат и венчат ги. Съвърша венчанието, честитанието, кой ще донесе по части бомбонери и си тръгнат, одат си дома. Постаруят си ручат си. После си разойдат сите дома. Вечерта па си канат на вечера кумовето, то се вика кумова вечер. Дойдат по кумовето. Па вечерат, па веселби, песни, разни песни, всекакви. И спеят и се разойдат около ден, 2 сата, зависа какво дръжа веселбата. И у понеделник останат са баале. Невестата облечат домашна рокла. Викне да й раджика свекръвата, собери ги комшиките. Принесе на масата все, шо има. Леблебия, ораси, наполитанки, алва направе. И се принесе, пресчека ги гостята, седнат. После станат она на понеден лапцвик ораси и заиграят оро надвор. Наредат я свекръвата, около нея венци, кромет, лук, пиперки, на главата й стават шишири, палят я, прълят я, все и правят. Нашите обичаи щипски са така.